мога да дам началото на една прекрасна кауза, да се поклоня, да изразя своята признателност към всички вас и най-вече към 10-ти Б клас специалност интериорен дизайн, за това, че подеха инициативата още от Коледа. Продължаваме я сега и с великите специалисти. Присъствате тук, знаете, че това са вашите неща. Всеки един от вас със сърце и с ръце и с душа знам, че направи и даде най-доброто от себе си. Така че този базар е вашия базар. Това е, което вие направихте, е в полза на една прекрасна кауза, която вече продължаваме втора учебна година. Искаме да съберем средства, за да помогнем на Ася Рангелова, едно дете, което е страдало от детска церебрална пареза и което се нуждае от ежедневна рехабилитация, за да може да подходи.